Днес искаме да ви говорим за разрезите. При операции, в подходящи пациенти се опитваме да намалим броя на разрезите, да не използваме дренажи и да правим разрезите колкото се може по-скрити. Преди правихме 5 разреза, след това 4, а в момента сме стигнали до 3 разреза. Непоставянето на дренаж след операцията води до по-добри резултати при заздравяването на раната. Това намалява болката на пациента. По-малкото количество разрези също така осигурява по-бързо и по-ефективно възстановяване на пациента. Използваме ПП. Обикновено предпочитаме разрези, които могат да останат скрити в областта на ингвиналната област. Пациентът изглежда така, сякаш не е преминал през операция. Когато го погледнем отвън, това осигурява на пациента по-удобно и по-бързо възстановяване след операцията, по красив естетичен вид, увеличава самочувствието на лицето и гарантира, че броят на разрезите остава възможно най-малък и е в области, които могат да останат скрити. Това ни дава много добри резултати, както в възстановяването на нашия пациент, така и в изгледа му след възстановяването.